Здравейте, приятели на истинската стрелба с лък. Днес снимаме в полите на планина Беласица. Тук до нас е хижа Беласица. Невероятна красота на тази красива полянка. Мишенката ни е на 40 метра разположена. Мишената е 60 на 60 самия щит. Лъка е исторически на Петър Богар, асирийски лък. Демонстрация. В мишената. В мишената. И трета стрела. В мишената. Четвърта. Нека пробваме. Или... Добре. Четвърта стрела. И тя в мишената. Може да кажем и да покажем, ако искате, после самото да покажем с оператора заедно. После искам да се снимаш и ти. Да покажем, че на 40 метра също с този лък може да се стреля. 4 стрели. Мишената 60 на 60 см. И ето виждам. Тук двете не са точно в това, но сме в този квадрат, който е 60 на 60 см. Успех, приятели, желая на всички, които тренират, и стрелбата с лък доставя невероятно удоволствие.